Минаха години, откакто за първи път решихте, че искате да отслабнете, но тогава нищо не се е променило и всички усилия са се оказали безуспешни. Неуспех след неуспех, хиляди разочарования и същото отпуснато тяло, с което сте започнали. Представяме ви Flex Corate – цялостна система за оформяне на фигурата и изгаряне на мазнини, която комбинира най-ефективните упражнения за оформяне на коремните мускули и стягане на цялото тяло плюс също толкова ефективно кардио за скоростно изгаряне на калории и 21-дневен хранителен режим. Flex Corate е най-мощната система за изгаряне на мазнините и оформяне на коремните мускули, създава на някога. Отслабваме, едновременно с това оформяме всички мускули. Истина е. Flex Corate е невероятен. Системата Flex Corate е забавен, бърз и лесен начин за постигане на плосък корем, тънка талия и оформяне на страничните мускули за стопяване на ужасните паласки. Освен това, оформянето и стягането на горната и долна част на тялото ще ви донесе здраве, изваяне и секси фигура, както винаги сте мечтали. Според експертите, идеалната комбинация за изгаряне на мазнини е кардио съчетано с тренировки със съпротивление. Flex Corate включва двете плюс 21-дневен хранителен режим за ускоряване горенето на мазнини и премахване на сантиметри от талията. Това е единствената рода си система, достъпна като цена, компактна, която може да ви осигури тези 8 упражнения за оформяне на мускулите плюс кардио. Всичко в един единствен уред за максимални резултати за минимално време. Без повече извинения, Flex Corate е точно това, което търсих толкова време. Намалих обиколката си с 8 см за 2 седмици. Само за няколко седмици свалих всички килограми, които качих по време на бременността. Насочете усилията си към горните, средни и долни коремни мускули, както и към страничните мускулни групи за премахване на неприятните паласки и въздействие върху долната част на гърба за по-добро здраве и правилна поза. Тренирайте всички мускули, тренирайте изолирано глутеалните мускули, мускулите на бедрата и пръстците. С Flex Core оформената коремна мускулатура и стегната привлекателна фигура вече е мисия възможна за всеки. От начинаещи до професионалисти и хора на всякаква възраст. Дръжките на Flex Core са с регулируемо съпротивление и могат да се адаптират към всяко фитнес ниво. Ще започнете да сваляте килограми от първия ден. От 20 години не съм била в толкова добра форма. Тайната на Flex Core е в комбинирания едновременно помагащ и противодействащ дизайн. Той ви оказва необходимата помощ, за да успеете да изпълните три от най-трудните упражнения, при които силата на тежеста ви противодейства. Но ви оказва необходимото съпротивление при изпълнение на 6 изключително оформящи и стягащи мускулите упражнения, включително аеробно кардиоколоездене. А ето как работи той. Не можете да изпълнявате традиционните коремни преси, лицеви опори и мостове. Е, това вече не е проблем. Flex Core ви осигурява необходимата регулируема помощ и ви предлага перфектна подкрепа по време на пълната гама от движения и повторения при изпълнение на тези три невероятни упражнения. Все едно имате личен треньор, който ви наблюдава. Когато се почувствате достатъчно силни, просто намалете помощта и подкрепата и вървете смело по пътя към изграждането на най-изваяното тяло, което някога сте имали. Когато започнете да изпълнявате предни ножици, преси, вертикални коремни преси, натиск надолу за трицепси, корем, изгъвания и аеробно колоездене, се включва противодействието на Flex Core, което ви предоставя точното съпротивление, което е необходимо. Тренировката е забавна и лесна за изпълнение. От 36-ти размер станах 32-ти. И сега на 45 години съм в най-добрата форма в живота си. Flex Corate е направен от висококачествена плътна стомана за фитнес оборудване, но изключително компактен и преносим, което позволява да го вземете навсякъде и се сгъва прилежно, за да се прибере където поискате. С Flex Core е толкова лесно. Най-трудната част е да убедите себе си да вдигнете телефона и най-накрая да вземете решението, че сте готови да промените живота си. Flex Core обезсмисля всички извинения. Можете да постигнете мечтаното си тяло. Здравейте, аз съм Джастин Мейна. Посветил съм целия си съзнателен живот на изучаване на човешкото здраве и фитнеса. Ако и вие сте част от милионите хора, които ме гледат у дома в момента и от години се опитва да отслабнат, но без успех, тогава не смените канала, защото аз съм тук днес, за да споделя с всички вас това, което съм научил през последните 15 години. Само за няколко минути имате възможността да чуете всичко, което на мен ми е отнело цял живот. Това е възможност да промените живота си и здравословното си състояние, да промените начинът, по който се чувствате и да промените тялото си завинаги. Останете с нас до края, защото лично ще ви кажа всичко, което трябва да знаете, за да успеете най-накрая да отслабнете ефективно и да задържите това състояние. Той нямаше време за нищо. За тренировка не си и помисляше. Успях да го убедя да пробва Flex Corate и сега той изпълнява цялата си тренировка спокойно и удобно у дома. Невероятно е как толкова малък уред може да ни осигури тренировка за цялото тяло. Знаете ли, дължа всичко на съпругата си и на него. Истина е, Flex Corate е невероятен. Отслабваме и оформяме мускули едновременно.
Винаги съм искал да бъда във форма, но повечето упражнения са трудни и отекчителни и накрая просто се отказвам да ги правя. Приятел ми сподели за този изключителен уред, с който се постигат страхотни резултати и тренировката с него е забавна. От деня, в който се здобих с Flex Core 8, не съм спирал да го използвам. И го обикнах истински, без досадното шофиране до фитнеса, без загубени средства и време, просто се прибирам след работа у дома и съм готов за тренировката си. Тренирам коремната област и цялото си тяло. Усещам как всички мускули работят и как изгарям мазнини. Flex Core 8 е най-уникалният уред за тренировката, която някога съм имал. Със сигурност за всеки ще бъде така. Намалих обиколката си с 8 см за 2 седмици. Стегнете и оформете цялото си тяло с 8-минутна ежедневна тренировка с Flex Core 8. След това стопете мазнините с бързо изгарящо калории аеробно колоездене с Flex Core 8. Добре дошли отново. Истината за ефективната загуба на тегло е много проста. Най-ефективната комбинация за дългосрочно и бързо отслабване е и винаги е била комбинацията от упражнения и правилно хранене. Калориите не са нищо повече от мерна единица за енергия, използвани от човешкото тяло като гориво. Консумирайки повече, отколкото изразходвате, вие надавате тегло. Консумирайки толкова калории, колкото и изразходвате, теглото ви не се променя. Очевидно, ключът за свалянето на тегло е да изгаряте повече единици енергия или калории, отколкото приемате с храната, която ядете. Това може да бъде постигнато с приемане на по-малко калории или с изгаряне на повече чрез упражнения. Правейки само едното без другото е изключително трудно. Номерът, за да направите загубата на килограми по-лесна и по-бърза, е по интелигентен начин да комбинирате двете неща – упражнения и правилно хранене. Точно това се постига с Flex Core 8. Най-накрая достъпна цялостна система за отслабване, която включва всичко необходимо за постигане на по-добро здраве и изваяно тяло, каквото винаги сте желали. Може да изхарчите стотици левове за фитнес зали, които така и не използвате, или стотици левове за голямо, тежко и трудно за употреба фитнес оборудване. Но сега имате възможността да притежавате цялостната система Flex Core за минимална част от тази сума. Убедете се сега и направете първата и най-важна крачка към новото си аз. Поръчайте цялостната система Flex Core 8, включваща наръчник с упражнения и DVD със специално подбрани изгарящи мазнините и оформящи мускулите упражнения. Всичко необходимо за постигане на тяло, за каквото винаги сте мечтали, сега на достъпната цена от 159 лева. Но това не е всичко. Ако се обадите и поръчате сега, ще получите напълно безплатно като подарък и 21-дневен хранителен план за скоростно изгаряне на калории. Само сега получавате и напълно безплатна доставка до всяка точка в България. Обадете се сега на телефон 02-437-2277 и поръчайте вашата система за тренировка на цялото тяло у дома Flex Core 8 само за 159 лева. За мен всичко започва от средната коремна област. Това е областта, в която телата ни обикновено съхраняват мазнините и това е най-трудната за оформяне част. Но беше такава до сега. Flex Core 8 е най-забавният и лесен начин за оформяне на цялата средна част на тялото. Нещо повече, с него ще стегнете и оформите не само коремната област, но и ще тренирате ефективно цялото тяло. Един единствен фитнес уред се фокусира ефективно върху коремната област. Едновременно с това тренира всички останали основни мускулни групи, плюс това осигурява изгарящи калории и кардиотренировки. Всичко това в един единствен компактен и преносим уред. В комбинация с 21-дневния хранителен план за скоростно изгаряне на излишните калории. След като родих моите близначета, трудно намирах време за тренировка, за да вляза отново във форма. Flex Core 8 е най-добрият начин да се грижа за тялото си, като нажертвам голяма част от времето си. Докато се осъзная, само след няколко седмици бях свалила теглото, което качих по време на бременността. Flex Core 8 тренира всяка част от тялото ми и ми помогна бързо след бременността да си върна плоския и стегнат корем. И всичко това само за 20-минутна тренировка на ден. Един от най-шокиращите моменти в живота ми беше, когато лекарят ми каза, че ако не започна да спортувам, ще имам сериозни здравословни проблеми в бъдеще. В този момент не знаех откъде да започна, но чух за Flex Core 8 и той промени живота ми. Забавен е и е лесен за употреба. От 36-ти размер станах 32-ти за 2 седмици. По-силен съм, по-щастлив и по-енергичен. И сега на 45 години съм в най-добрата форма в живота си. Сега, за да ми помогне да ви покажа колко многофункционален в действителност е Flex Core 8, към нас ще се присъедини моята приятелка Кристина Каталик. Ще започна с коремни преси и лицеви опори. Никоя друга част на тялото не е положена на по-голямо ежедневно въздействие от средната част на тялото. Когато се навеждаме, вдигаме, ходим и дори когато сядаме, натоварваме най-много нея. Почти всяко движение, което правим, започва от средната част на тялото. Вижте как горните, средните и долните мускули на корема, както и страничните на паласките, ще експлодират едновременно. Но Flex Core 8 позволява на всеки да извършва това, което Кристина прави в момента. Сами решавате колко помощ ви е необходима за коремни преси, лицеви опори или мост. И настройвате вашия Flex Core 8. Споменавайки лицевите опори и моста, да продължим с тях.
Ще започна с лицеви опори, които обикновено са почти невъзможни за изпълнение от нас дамите. Но с FlexCorate абсолютно всеки може да изпълнява тези три обикновено считани за трудни, но ефективни упражнения. Забележете тези красиво, правилно и цялостно изпълнени повторения. Кристина тренира цялото си тяло по забавен начин, но стига толкова забава за теб. Сега е мой ред. Моля те, Кристина, хайде! Дори ако сте от мъжете, които не са във форма, за да правят коремни преси, казвам ви, с FlexCorate ще правите коремни преси без никакъв проблем. Все едно постоянно с вас е личният ви треньор, който ви следи и помага по време на цялата тренировка. И още едно упражнение, при изпълнение на което FlexCorate ще ви помогне. Това е мостът. Трудно упражнение за средната и горната част на тялото. FlexCorate ще ви помогне да го изпълнявате. Средната част на тялото е най-важна за почти всяко движение и много от нас трябва да насочат усилията си точно към нея. Здравата средна част подобрява стойката, изправя гръбнака, спомага за предотвратяване или засилване на болките в гърба, прави ни по-балансирани и стабилни и така нататък. Как се чувстваш, Кристина? Натоварва, но същевременно ми помага. Изключително ефективна тренировка само за 20 минути на ден. А сега нека ви покажем 6-те съпротивителни упражнения с FlexCorate. 6 упражнения, при които може да настроите съпротивлението, което ви е необходимо. Добре, да започнем с натиск надолу и назад. Виждаме как мускула се свива и виждаме как ефективно се тренира изолирано само трицепса. Така тренираме гърдите, раменете и трицепсите едновременно. FlexCorate тренира цялото тяло. Вижте колко бързо и лесно преминава той към вертикални коремни преси. С тях тренира горните, средни и долни коремни мускули, както и паласките и кръста. Всичко това с едно упражнение. За няколко секунди ще достигнете високи нива на изгаряне на мазнини. Да отиваме за следващото упражнение. Мишел ще ни покаже как се прави предна ножица. Това упражнение силно натоварва глуталните мускули, краката и корема. Страхотно упражнение за долната част на тялото. То наистина оформя глуталния мускул перфектно. А сега да седнем за последните две упражнения. Сгъвания за корем. Всички мускули на корема ми ще експлодират. Това наистина извайва средната част и намалява обиколката на талията. Перфектният завършък на тази тренировка е изгарящо мазнините кардио. Това ми е любимото предимство на FlexCorate. Можем да изпълним тренировка със съпротивление за цялото тяло и да завърши със страхотно кардио. Готови? Гледайте! Преминаваме директно към аеробно колоездене. Обичам начина, по който можем плавно да преминем от едно упражнение към друго. FlexCorate ефективно тренира цялото ви тяло, коремната област, горната част на тялото, долната. Ако можете да седнете на стол и да гледате телевизия, значи можете да тренирате с FlexCorate. Толкова е лесно. А сега ви представям Сабрина, моя студентка отскоро, която ще пробва FlexCorate за първи път. Заповядай при нас. Здравейте! Ще те помоля да направиш няколко лицеви опори ето на това килимче. Хайде! Никога не съм можела да правя лицеви опори, но ще опитам. Повечето жени не могат да правят лицеви опори, но няма много други упражнения, които да тренират толкова мускули едновременно. Виждаме как се мъчи, достатъчно стига. А сега опитай да направиш същите лицеви опори с FlexCorate. Добре. Вижте тези плавни, перфектно изпълнени повторения. Сякаш някой е до нея и помага през цялото време. Така е. Да направим същия тест и с коремни преси. Още едно страхотно упражнение, не особено лесно за изпълнение. Сега да сложим FlexCorate зад нея и да видим какво ще се случи. Невероятно, FlexCorate оказва правилните помощ и съпротивление на точното място. Не мога да повярвам, че успях да изпълня две упражнения, които никога не съм можела и беше забавно. Усещах едновременно как се натоварвам, но и помощта, която ми оказваше уреда. Искам един такъв уред за себе си. Хората, които пробват FlexCorate за първи път, се влюбват в него. FlexCorate е перфектната система за всеки, който иска да влезе във форма или да запази формата си и да бъде здрав. Ако искате да промените живота си, да промените тялото си и начина, по който се чувствате, убедете се сега и направете първата и най-важна крачка към новото си аз. Убедете се сега на телефон 029-15-25 и поръчайте цялостната система FlexCorate, включваща невероятния FlexCorate, наръчник с упражнения и DVD с специално подбрани изгарящи мазнините и оформящи мускулите упражнения. Всичко необходимо за постигане на тяло, за каквото винаги сте мечтали, сега на достъпната цена от 159 лева. Но това не е всичко. Ако се обадите и поръчате сега, ще получите напълно безплатно като подарък и 21-дневен хранителен план за скоростно изгаряне на калории. Тайните, разкрити в книжката, са толкова ценни, че само заради тях си струва да
вдигнете телефоните си и да поръчате сега вашата система за тренировка на цялото тяло дома FlexCoreIt само за 159 лева. Само сега получавате и напълно безплатна доставка до всяка точка в България. Пазарувайте разумно, спестете си куриерските разходи. Не подминавайте тази възможност. Днес е денят да станете от дивана и да вземете решението, което ще промени живота ви. Обадете се сега на телефон 02-437-2277 и поръчайте вашата система за тренировка на цялото тяло у дома FlexCoreIt само за 159 лева. FlexCoreIt DVD с специално подбрана тренировъчна програма и 21-дневен хранителен режим само за 159 лева. И напълно безплатна доставка до вашия дом. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт tvbutik.bg.